Здравейте! Днес ще ви представим новият IONIQ 5 на Hyundai. Напълно електрически автомобил от последно поколение, изключителна кола, която в огромна степен събира в себе си най-новите технологични решения на корейската компания. Дизайнът на автомобила е пряко свързан с начина, по който хората възприемат електрификацията по принцип. В крайна сметка, той в най-малка степен е свързан с миналото на компанията. В него откриваме черти от Pony, което беше представено на салона във Франкфурт през далечната 74-та година. И много пряко свързан е този дизайн с концепцията 45EV от 2019 година, която видяхме на автомобилното изложение също във Франкфурт. Много рядко се случва да има толкова близки пропорции и да изглежда толкова идентичен с един концептуален автомобил, представен преди известно време. В крайна сметка, колата има наистина забележителни черти, забележителен дизайн, но и забележителни характеристики от гледна точка на аеродинамика. Коефициента на челно съпротивление е 0,288. Целият пот е специално покрит, за да може съпротивлението във въздуха да бъде наистина минимално. Разполага се с различни допълнителни елементи, като задния спойлер, например, който прави излишно поставянето на чистачка върху задното стъкло, специални елементи, които да отвеждат въздуха, за да може действително колата да бъде максимално ефективна. Изключително впечатляващ на пътя и тогава, когато е светло и светлината се отразява по различен начин върху изключително изчистената форма с ясно изразени ръбове, и тогава, когато е тъмно, с тези диодни светлини в предната част на автомобила и задните светлини са диодни, като много силно впечатление правят едни оформления, специфични на предната броня, с светлина, която действително дава усещането за автомобил от една напълно нова епоха. Динамиката и силата се подчертават от големите 20 цолови колела и от арките над калниците, които дават едно допълнително усещане за наистина реакциите, които тази кола има. А те са забележителни, защото ускорението от 0 до 100 при силната версия, с която ние разполагаме, е в рамките на 5 секунди и 2 десети, но за всичко това малко по-късно в управлението и представянето на автомобила на пътя. Цената на автомобила, при положение, че у нас наистина няма абсолютно никакви преференции за закупуването на напълно електрически автомобил, е 100 000 лева за стандартната версия с 58 кВт-часа батерия и 107 000 лева за автомобил, който ние имаме за тест с 72,6 кВт-часа енергия на батерията. Когато казваме, че този модел е изключително високотехнологичен и в него са въплатени много от новите технологии на Hyundai, трябва да започнем, разбира се, може би с най-важния компонент в автомобила, именно батерията, която е 800 волтова и в два варианта, в крайна сметка, се интегрира в автомобила с 58 кВт-часа и с 72,6 кВт-часа с батериите, като по-силната версия, с която ние разполагаме за тест, е с максимална мощност 305 конски сили. Тя е с два двигателя, един двигател свързан с предната ос и един двигател свързан с задната ос, и автомобила в крайна сметка е с задвижване на 4-те колела. По-слабата батерия с 58 кВт-часа е само с задно задвижване, нещо, което също е важно да се отбележи. Колата е изградена на една напълно нова платформа и GMP, която в крайна сметка ще служи за построяването на доста различни автомобили на компанията Hyundai. Много важно е, разбира се, при представянето на един подобен автомобил, начина на неговото зареждане и пробега, който има батерията с едно зареждане. В нашия случай говорим за 481 км пробег с едно зареждане на голямата батерия 72,6
киловатт-часа. Като естествено от ключово значение е начинът, по който тази батерия може да се зареди. В Hyundai са направили така, че на много силно мощна зарядна станция 350 кВт, в крайна сметка за приблизително 18 минути 80% от капацитета на тази батерия, голямата батерия, може да бъдат заредени в рамките само на наистина 18 минути. А за 100 км може да бъде зареден автомобил в рамките на около 5 минути, за да измине 100 км, евентуално до следващата по-мощна, по-силна зарядна станция. В същото време колата може да бъде зареждана и на домашна, на Wallbox зарядна станция, където зареждането на по-голямата батерия може да стане в рамките на 6 часа, а на по-малката батерия, 58 кВт-часа, в рамките на около 5 часа, което също са едни много добри показатели, защото голяма част от електроавтомобилите тя да стоят на подобен тип зарядна станция, 11 кВт зарядна станция Wallbox приблизително цяла нощ или цял ден по време на работата на човек в офиса. Важно е да се отбележи още, че когато говорим за зареждане на сравнително по-слаба, но по-силно разпространени тип зарядни станции 50 кВт DC, около 50 минути са необходими за зареждане на 80% от 72 кВт-часовата батерия и приблизително 47 минути за 58 кВт-часовата. Тоест, за едно и също време става зареждането на двете батерии, но има разлика в общия пробег, който автомобилите могат да направят с едно зареждане. IONIQ 5 е забележителен автомобил и като възможности за експлоатация, защото реално той разполага с удобствата в салона, които са типични за едно сериозно комби или за един SUV, и багажен обем от 527 литра при стандартно разположение на седалките, които могат да станат 1600 литра тогава, когато бъде отворено пространство за поставяне на по-голямо количество багаж. Много важна характеристика е равния под и огромното междуоси, което има този автомобил, което е 3000 мм, 3 метра. И именно на тях в най-малка степен се дължи възможността салона да бъде много просторен и много удобен за дълги пътувания и за комфортното разположение на петима пътници. Важна информация е тази, че автомобилът разполага и с един друг допълнителен багажен обем в предната част, където могат да бъдат разположени кабелите за зареждане и някакви други допълнителни неща, които човек би искал да вземе със себе си. Когато говорим за цената на автомобила, за неговия начин на експлоатация, трябва да отбележим факта, че тези коли не се нуждаят от смяна на маслото, което примерно отнема най-малко средства при стандартните автомобили. И в същото време колата има стандартната за Hyundai 5 годишна гаранция, а гаранцията на батерията е 8 години или 160 000 км. Което веднага прави впечатление в автомобила, от една страна голямото вътрешно пространство, от друга страна наистина изключително модерното, авангардно, технологично обзавеждане. Но може би първият досег с седалките, които са по така наречения премиум релакс тип, позволяват на тялото да се почувства в една много-много комфортна среда. Тези седалки са в състояние да бъдат почти легнали, като има специални подпори за краката. Не, че това трябва да ни очудва при един корейски автомобил, който в крайна сметка е направен така, че да бъде максимално комфортен за хората, които обичат да си изпънат краката с белите чорапи. Нещо типично за корейците от време оно, както се казва. Когато казваме, че IONIQ 5 е наистина високотехнологичен, модерен продукт, става дума не само за пътното поведение, за използването на електрическата енергия, но изобщо за създаването на колата. Прави впечатление, например, факта, че голяма част от материалите в салона са изградени от
различни компоненти, било то от отпадъчни продукти, примерно от пластмасови бутилки, от които са извлечени особен тип влакна, или от биопродукти, които се използват в създаването на самите компоненти. Боята на автомобила също е изградена на базата на добити бъглила от цветя и от царевица. Факт е също така, че самата работа на колата е направена толкова ефективно, че никакъв елемент да не бъде построен и вложен в нея с прекомерно използване на енергия. В крайна сметка, интериора е едно модерно съчетание на напълно нови елементи, каквито са двата огромни сензорни екрана с диагонал 12,25 инча, върху които се изобразява цялата нужна информация. Едната част от нея е пред очите ми, зад вулана, а в дясно, там където обикновено е разположено изображението на всички останали важни информационни потоци. Получаваме информацията за температурата, за режима на работа, който сме избрали, информация от навигационната система и всичко останало. Но трябва да бъде отбелязан и факта, че колата е и с изключително авангарден, сериозен head-up дисплей с разширена функционалност, с разширена визуализация на всички информации, които получаваме в работата си с автомобила. Няма никакво съмнение, че динамиката на колата прави изключително силно впечатление. Автомобил, който ние имаме за тест, е с по-силната батерия, 72,6 кВт-часа, и с него ускорението от 0 до 100 км в час става за 5,2 секунди. С батерията 58 кВт-часа ускорението също е доста впечатляващо, 7 секунди и 4 десети. Максималната скорост на автомобилите е ограничена на 185 км в час. Много силно впечатление прави сериозната разлика, която има при движението на автомобил в различните режими. В режим спорт колата е наистина много динамична, в нормален режим поведението е сравнително спокойно и в еко режим рекуперацията е изключително висока, за да може да се постигнат едни много добри резултати като пробег на използване на електрическата енергия от двете батерии. Като споменатия пробег от 481 км на автомобила с едно зареждане е за вариантите с по-голямата батерия, 72,6 кВт-часа. Такива автомобили, впрочем, ще се продават в България, докато пробега на вариантите с по-малката батерия, 58 кВт-часа, е приблизително с 100 км по-малък. Когато говорим за ефективността на този модел и използването на енергията, трябва да споменем факта, че има възможност за използване на соларен покрив, който да добавя енергия при експлоатацията на автомобила. Изключително впечатление ми направи още едно удобство в салона – наличието на контакт с 230 волта, който може да бъде използван за зареждането на лаптоп, докато в крайна сметка пътниците на задната седалка могат да работят по време на пътуване или някакво друго устройство, което, разбира се, е на тяхно разположение. По време на движение, разбира се, прави впечатление наличието на много спомагателни системи. Реално колата разполага с възможност за автономно шофиране от втора степен. Нещо, което бихме могли да използваме по време на нашето пътуване за облегчаване на работата ни зад вулана. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други нови модели, които се появяват на пазара в нашата страна. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube. И до скоро!